Библията отново се оказва права. Науката е потвърдила, че мозъчните ни клетки се влияят по начина, по който говорим за себе си. Питайте Брус Ли, той го е знаел също. Don't speak negatively about yourself, even as a joke. Your body doesn't know the difference. Words are energy and they cast spells. Това буквално е записано и в Библията от хиляди години, много преди учените изобщо да го открият. Библията казва, че езика има сила на живот и смърт. Казва още, както мисли човек в сърцето си, такъв е и той. Ето един друг цитат от Библията. Преобразявайте се чрез обновяването на ума си. Точно това днес науката започва да открива. И Бог ни е предупредил за това. Защото ако постоянно говорим колко сме уморени, депресирани, колко тежък е животът ни и колко много проблеми имаме, това е опасно. Това е опасно, да. Чуйте внимателно. Бог е създал светът с думи. Може е да го направи по всякакъв друг начин. Може е просто да щракне с пръсти. Може е само да го помисли. Но Той го е изговорил. Освен нас, разбира се. Ние сме специални и сме създадени по Негов образ с Неговите две ръце. Така че, ако Бог е създал света с думи, какъв свят създаваме ние с нашите думи? Ако постоянно говорим негативно за себе си и животът ни, поздравления! Буквално сме създали свят на умора, депресия и безнадежност. Истината е, че дявола няма нужда да ни проклина, ако успее да ни кара сами да го направим. Той ще ни подхвърли мисли като «Ти не струваш, ти си провал, губещ си». И сега тук мога да ви дам един пример със самият себе си отново. Винаги си повтарях, нищо хубаво не ми се случва, никога няма да изляза от тази ситуация. Спомени, грешки. Все едно, сам се проклинах. Дяволът само зарежда оръжието, а ние сме тези, които дърпаме с пусъката. Спрете да се наричате с имена, които не са ваши. Започнете да говорите добре за себе си, дори хич да не е добре работата. Помислете за Давид отново. Когато е застанал срещу Голят, всички останали са видели огромен гигант и се оплашили. Те гледали размерът, а не проблемът. Но Давид не се страхувал, не защото е виждал различен гигант, а защото е имал различен фокус. Той не е гледал колко е голям Голят, той мислил и гледал колко е велик Бог. Докато всички говорили колко е опасен Голят, Давид говорил колко е велик Бог. Затова спрете да казвате на Бог колко големи са вашите проблеми и започнете да казвате на вашите проблеми колко велик е нашият Бог. Обичайте себе си, за да ви обичат и другите, и самият Създател. Внимавайте как говорите на себе си. Не знам за вас, но на мен ми отне време да го направя. Вън заваля. Нещо бяло, аз сме месец май. Интересна работа. Отивам да проверя. Аз свърших, записвам, така че оставям микрофона. Вали сняг през май.